И съм сигурна, че всичко си разбрал. Миленски, къде обикаляш? Спри се за едно здрасти. Искаш момчета или нечеш? Неча. Иска ли? Дали искам Искаш момчета? момчета или нечеш? Или не? Неча, бе. Благодаря. Нечеш, Има защо? поти. Защото съм лесбиян. Има поти. Миленски, не се смей така, приятелю. Да, супер беше. Така, видя ли Андонис? И си разбрал 100% всичко, какво съм изпяла. Много интересно. Изместиха ма. Изхвърлиха ма. От 20. Не, има още време, натискай колко ти трябва за 20-ката. Миленски, много ти благодаря за розичката. Колко ти трябва, че почва нещо ми става гадно. Изведнъж ми се зависи. Те са 4